Thank you.
Oh,
златни ябълки и Рубена Дарба и Калян Първанов, който има заслужени дипломи и награди от конкурсите Златни ябълки, Изгряват звезди и Рубена Дарба. Ще го чуете с песента Скейтборд.
Анна Василева, която притежава богата колекция от златен, 3 сребърни, бронзов и няколко специални награди на журито от националните и международни конкурси. Изгряват звезди от Нея Дарба, 15 туалета, златни ябълки, славите на Адриатика, Албания, младостта на Лампе и лачени обувки. Тя ще сподели своите мисли на глас. Thank you.
обаче като ще ви представят един взрив в училищен ран и супер генерация. Thank you.
която има 3 сребърни медала и диплома за отлично представяне в конкурсите Орфеева дарба, Златни ябълки, Изгрява звезди и 15 туалета. Славяна е номинирана да представи България на Международния певчески конкурс и аз съм твой друг, който ще се проведе през септември тази година в града Пожега, Република Сърбия. Сега ще я чуете с песента Розата. Thank you.